te разбера. С мен ли си или не си? Не мога да те разчета. Защо подаваш ръка, щом после я отръпваш? Може би всичко е само в моята глава. Но ако сме само познати, защо ме погледна така? Hey, как така идваш и превземаш всеки мой ден после? Защо подаваш ръка, щом после я отръпваш? Не мога да те разчета. В един миг си